Тук съм при тебе отляво. Андрио, тук отляво. То спря, виж го. Ето ме бе. Да обърни. Виж го. Сигурно си. Кой каквото има, не? Да, кой каквото има. Чай ми това? Знам. Върти. Ей, фръкнам от ход. Това? То не се чува хич. Чакай, давам ти го. Ало? О, какво става? Е, тук на пистата. Не. Оха. Така. Хуля, аз ти ги давам, ти какво ще ги прави? Какво? Добре, хубаво. Добре, тогава, така ще направим. Ай, това се чуе после. Ай. Виж това? Виж го това. От картофти се знаеш. Виж какво става. Виж къде сте, Е, 30 само чак. Ще взема 30 кайчери. Виж го, какво направи? Босна човек. Човек ли босна? Това там хубава, отзад. Да, виж босна. Бане, той излезна, бе. Не, Толкова направи, бе. босна човек. Видя ли ми слема зад колата и като толкова босна човек? Нещо правиха отзад, бе. Какво, гърнете ли опадна? Аре, какво стана, не? Екшен. Бавно, сериозен снимач, бе. Фоторепортира. Виж тази черната, виж. Като се върти, ама нищо сила. Да, изпусна го, То слава ракия, бе. Виж ми една, те са барон. Прегоци се тия. Его пациент. А лапста? То, всеки заводи го спуска. Ох, замери се. Мало трябваше на апарата да такова. Да запишеш какво така. Не имам да хуля. Това с бялото какво стана? Колата беше паднал, да? Да, изпусна, Върти! Аре, вип какво пиши? Петко! Петко, дай! Дай го това виж. Чакай да смуща. Да, добре. Виж го? Стероид ли помниш? Да. Много случай, какво става? Виж, изобщо не мога прави, спря, виж, за такова и нищо не можа да пушиш нищо, ме там седни пи едно кафе, виж го. Виж го, снимай къде спря, виж го. Да. Ах ти пича, бе, човек. Карай ти, бе, за какво слушай писна? 30 мая. То влезе, Саша, картоф няма ли влезе? Няма. 30-та. То виж го. Гледай, видя парцалите, гледай. Оле. Баварец вара от гараж. Добър път е, бе,
Росен не за нас. Да, той ми каза. Айде, изпусна го. Екъде, при он влезе да пия такива кафе, виж ги. Екъде, ханата. То. Всички не са кафичи тук, бе. Никой не кара. Там спират, виж ги. Атка, дай назад, татка. Сега ще дойде за паркинга и ти даде билетче. Пах ти печуите. Айде, ще тръгна. То много мръсно тръгна. Тръгна много мръсно. Мръсно и полека. Така. Виж това хвакъл се отвори, виж. Грешка, дава ли му се уръкът на моите? 100% му светка отпред на. Тези, които ще вземат участие в клас над 2800 кубически сантиметра и автомобилът не е преминал технически преглед, могат да го направят в рамките на следващите 5 минути. В рамките на 5 минути трябва да бъде минат техническия преглед в клас над 2800 кубически сантиметра. Техническия преглед ще се извърши в калето. Що звук с карата? Дай. Тома хубаво. Ево и да синята е триска. Взимам го, не? Мисля, бе малко. Добър. Петко е. И задна лява, виж. Поръчули му с малко. Виж това жълта? Той влез. Боя дефтари влезнаха. Те правят шоу, бе. И то влезна, виж го. Всички прави, бе. Дами и господа на пистата, видният лидер Александър Язов, матрицата! Пазата жълка. С нова модификация, дами и господа, отново неговата запазена марка на БМВ, съборите на БМВ Клуб България, той да има модификация на своя автомобил и да не го познава в първите няколко обиколки. Забелязваме неговите гуми, колко са изнесени те. Видя ли ме, там няма? Бяха изнесени. Със съдействието на Urban Performance Garage UPG. Пак чисти гуми. Системата на Александър Язов, дами и господа, Лайсфаб, забелязваме предните гуми и ъгъла, който очакваме да направи той. Да. Добър. Айде, VIP-5-ко. VIP-5 се излага нещо днеска. Така и той спира там на кафе да пи. Значи моля с... Изнеси. Дай. Его ето това. Оп. То ще загрява. То също... Не, то няма. Ето ли го виж кобра, гей. Оле. Други минаге. Получи да мали. Айде, топа отпред, виж. Будна му всичко, че е гей са. Виж няма прави това. Вземи го така. Дай го са. Гей ска са. Матрицата. Айде. То провали шоуто отпред. Не, те защо? Добре. Монстър, айда. Да, ама гледай нещо. Дето му се разрешава. С номер 845 и Недко Илклиев. Неговата E30 отново, дами и господа, на една страна, ама само след това. Защо си чува, че върви, че? Това е 316-ка. Идва моята E30. Тя хубаво дома. Кажи. Добър си. Играй. Играй до край. Он е зелените го където. Това как видим, бе? Движение. Матрицата ли? Още веднъж за тези, които не са преминали технически преглед в клас над 2800 кубически сантиметра. Това ще стане в рамките на следващите вече по-малко от 5 минути в халето. VIP-5-ко идва.
Екри, виж сега. Там 30 виж сега какво си виж. Ай, босни го е. Оле. Виж сега двамата. Там всички се събират на кафе, бе, човек. Аз се бях на завода. Ги долу. Още един пациент. Оп! Браво!